Вижте, един от кастовите хора, за които говорите, е много голям симпатяга. На Велик ден гостуваме на Владо Стоянов, вратаря на Лудогорец, води истинска битка с последиците от тежка контузия на коляното, ако видите операцията. Ексклюзивно Владо Стоянов допусна колегата ни Иван Боянов до трудните часове възстановяване, но и до личния си свят, който дали с жена си и малкото им детенце, вижте. Засилва се Кристиано, Владо Стоянов пак спасява Роналдо и той пропуска! Засилва се Роналдо, удар на Роналдо и Владо Стоянов спасява! На тренировка на националния отбор на България на 21 март кошмарът на Кристиано Роналдо Владислав Стоянов получи най-тежката контузия в кариерата си, късайки пателарно сухожилие. Сухожилието, което е разположено под коляното капаче и позволява скачането, изгъването и разгъването на крака. Концентрация. Травма, заради която Стоянов няма да може да играе футбол между 6 и 8 месеца. Вижте, са всеки един спортист, не само футболист, в такъв момент, ако осъзнава, че нещата са доста така сериозни и дори момента, в който осъзнае и първото нещо, което минава през главата е дали ще мога отново да играя. Това е, смятам, че и с други колеги съм си говорил и които са минали през така тежки травми и това е неминуемо. Всеки един човек, все пак това ни е работа, това ни е не само работа, това ни е и живота. На спортистите от още деца сме запалени по това нещо, цял живот тренираш, играеш и малко или много това на теб ти е начин на живот, не само работа. И естествено е това да ти е първата мисъл. Това все пак е част от професията. И в един момент трябва да го приемеш. Случило се. Важното е живи и здрави да сме. Това е. Периодът за рехабилитация е между 5 и 6 месеца. Има много фактори, от които зависи колко време ще е възстановяването. Самият човек, възрастта, начинът по който тялото приема лечението, качеството на възстановяването и операцията. В момента сме оптимисти. Владо приема нещата много сериозно. Владислав Стоянов беше опериран в румънската столица Букурещ, а възстановяването му вече тече с пълна сила. Ние така се базикаме с някои мои колеги, приятели, които са ми така по-близки, се чувам, може би ежедневно с тях, че може би тази контузия, как се казва, малко или много ще ме направи по-професионалист, така да го кажем. Не, че до сега не съм бил, но сега в момента трябва така да сложа, да започна малко повече да работя, да обръщам внимание на някои други неща. Вече като ми дойде на главата, почвам да се замислям и да обръщам внимание, ако искам да продължа напред и да играя още, нали, дай Боже, повече време, нали, да още по едно 4-5-6 годинки на по-високо ниво. Първата крачка за нас е да премахнем болката, да защитим коляното. Сухожилието да има най-добрите условия, че да започне да се възстановява. Владо ходи с патерици. В момента, например, му е позволено да сгъва коляното си само до 15%. Вдигаме градусите с всяка изминала седмица. След няколко седмици ще хвърлим патериците и ще работим за изграждането на мускула. И в последствие ще започнем истинските футболни тренировки, специфични за неговата позиция. Работим и наблюдаваме. Владо ще прекара много време в тази клиника. От началото на май ще е поне по 5 часа на ден тук, така че в следващите няколко месеца ще ме вижда мен повече, отколкото жена си. Стоянов демонстрира завидно настроение въпреки тежката травма и вярва, че именно това ще е важно за пълноценното му възстановяване. Доста хора са доста изненадани от това как приемам нещата, но аз съм минал през едно щупване на ръката, което беше също доста тежка контузия, около 4 месеца и половина така бях извън терените, така че още тогава знам, че важното е да гледаш позитивно нещата, колкото се може, да намираш позитивни, дори малки да са да намираш позитивите, а не да се затормозяваш в негативните неща, защото реално погледнато случило се, ти няма какво да направиш. Вече единството, което мога да направиш е да работиш здраво и да се върнеш още по-силен, как се казва. Този тук се смееше преди операцията. Той е много силен психически. Разбира всичко, което се случва. Започна да работи веднага и не искаше да губи време. В тежките моменти подкрепата от близките хора е изключително важна. Не само в спорта, но и в живота като цяло, когато човек преминава през някакъв тежък момент, било то здравословен, било то финансов, било то лични проблеми някакви, тогава разбира, може би, кои хора така
са му най-близки, кои хора наистина ги интересуваш и кои се притесняват за теб. За моя така приятна изненада за моя, така доста хора ме подкрепиха в този момент, доста хора ми се обадиха и продължават да ми се обаждат ежедневно, така че наистина тази подкрепа искам да им благодаря за това нещо, защото наистина е много важно. Защото колкото я си здрав психически, в един момент винаги се получават едни спадове. Естествено съм много благодарен и щастлив от подкрепата, която ми оказаха ръководството на Новодогоре сестринския щаб, медицинския щаб абсолютно ежедневно. И Жоро Дерменджиев, и Ангел Петричев. Така, веднага след контузията ми звъняха на ден, по 3-4-5 пъти се случваше на ден. За мен най-важна е подкрепата на моето семейство, на жена ми, на моите близки, на родителите ми, нейните родители. Това са роднини, това са най-близките ми хора. В Разград Владо Стоянов срещна и любовта на живота си, половинката си Венера Мичева. От 2015 година семейството им се увеличи с още един член, малката Виктория. Справям се, свикнах вече, направих си график на деня разделен. Кога да оправя Вики, кога да оправя него. Разбира се, той може да чака, защото Вики не е толкова търпелива. И се справям. Вечер си лягаме някъде около 11 часа. Аз съм абсолютен труп. Лягам, заспивам моментално и деня започва отново. Това е човека, който е до теб, дето се казва, 24 часа в денонощието. И наистина е много важно тя да е до теб, да те подкрепя, и искам да ви благодаря и на нея, защото наистина тя в момента има две деца вкъщи. Едното доста подвижно, другото не особено. И така наистина много ми помага. Кой е шеф вкъщи? Това въпрос ти мога да ми отговориш по принцип, но... Не знаете, само да се заблуждаваме, че сме шефове, но обикновено жените командват, но да кажем, че при нас така е... Балансирано. Балансирано, да. Аз предполагам, че той казва, че съм Анна. Но... понякога му давам и той да командва. Въпреки че се сблъсква с най-тежката контузия в кариерата си, Владислав Стоянов е по-мотивиран от всякога да се завърне на терена по най-бързия начин. Работа, работа, работа – това е рецептата на стража на Лудогорец и националния отбор. А бъдете сигурни, в бъдеще той отново ще отчаива големите звезди и ще създава радост на спортния фен. Шут на Лукас Моура към вратата. Владо Стоянов се намесва. Едисон Кавани стреля и отново Стоянов на висота.